Точно така, тук до нас е и Златомир Загорчич, за да чуем неговото мнение след двубоя. Господин Загорчич, добър матч за Славия на може би най-трудното място за гостуване в България, но какво не достигна на вашия отбор да си тръгне поне с точка днес? А може би и този е първи гол, който си получихме пак от статично положение. Говорихме си, даже и тренирахме си много през тази седмица статични положения. Явно нали, там нещо ни куца, а и най-много височина, което, от което имаме така малко повече нужда, да имаме малко по-високи хора. И този гол мислим да е решил мача в днешния мач. Щеше ли Славия да изглежда по-добър и по-ефективен с присъствието, да кажем, на отсъстващите днес Галин Иванов, Минчев, Куентин Зайдоров? Еми, за сигурно, нали, всеки един човек, който ни липсва, на нас не е проблем. И тримата са добри футболисти, а просто не може да се оплакваме и от тия момчета, които днеска изиграха. Съм доволен от всеки един. Да, имаше си грешки, което е нормално за младите момчета. Трябва да продължават по същия начин и съм убеден, ще дойдат победите и ще се радвам. Може ли точно следващия двубой, който се е падал домакинството с Хебър Славия, наистина да се върне на победния път и тежат ли тези загуби, които се получават? Еми, дали тежат или не, за сигурно да. Ali ще се оправят нещата. По принцип, максимално сме концентрирани в тренировъчния процес. Раздават се футболистите, дават всичко от себе си и се надявам, нали, ще си получим една награда, да си спечелим този мач срещу Хебър и да си вземем трите точки. И финално, непостоянството най-вече от към резултати ли е големия проблем на Славия до тук през сезона според вас? Еми, горе-доле да. Имаме си мачове, които изиграхме много добре и които сме загубили. Така да, да, липсва ни реализация много. Създавахме си и много положения, къде сме изпуснали във всеки един от мачовете. Не успяхме да си вкараме головете и разбира се, загубихме си мачове. Надяваме се, нали, да ще се обърне късмета, ще дойде на нашата страна и ще успеем, нали, да се справим с това. Благодаря, пожелавам успех. Благодаря на вас.